Ситуация номер 3. Вие сте вярващи християни, не сте на хотел, не сте в къща за гости, сте в апартамент в София. Апартамента, за разлика от хотела и от къща за гости, то е нещо средно. Там е, като собственика може да има завети с някакви демонични сили, но не чак толкова много според мен, както къщата за гости. Защото апартамента е построената и в някаква кооперация, докато къщата, ако забелязате, се молих, че може да има заровени неща в основите. Това вече са сериозни работи. Сега той ще го обсъдим, като идем на гости и роднини. Ситуация номер 4. Там нещата загробят. Така. Влизате в апартамента, пак оглеждате картините, иконите, олтарите, книгите. Странни статуетки, странни знаци, всички тези неща ги разглеждате. Пак трябва да вържите управляващия дух на мамона на парите и чуждите религиозни духови, на които той собственик най-вероятно се кланя. И когато става дума за апартаменти, особено си в София, аз съм имал, нали, подобни наблюдения, там може да се окаже, че този апартамент е купуван с някакви нечисти пари, мутренски истории, вие няма как да го знаете, но е добре да го допускате като възможност. Тоест, вие трябва, като се молите за покаяние, да не бъде нищо от греховете на собственика върху вас и от греховете на хората, които са спали и живяли преди вас, там са мърсували, кой знае какво са правили, може нищо не са правили. Неизвестно. Всички тези неща ви трябва да ги имате в предвид. Да се молите за покаяние, е все едно ходотайство, все едно ви се застъпвате за тях, защото ви сте християни и знаете, че са направили зли неща, или може са направили, Бог да им прости, и не само да им прости, ами да не го прехвърли и на вас, защото си ви същото място. И после чака изчистването. Така. Значи, стандартната молитва. Господи, молим се в Святи Татко, молим се в името на Твоя Син Исус Христос за този апартамент, да простиш на всички хора, които са били тук преди нас и са вършили зло пред очите ти. Всички забранени неща, всякакви грехове, викай на духове, оргии, хомо, лесбо, педофилия, кръвосмешения, всякакви видове насилия, убийства, аборти, договори някакви, всички тези зли неща, които са забранени според Твоето Слово. Молим се да им ги простиш и до момента, до когато ние пребиваваме тук, тези неща да нямат влияние на нас, защото ние сме се покаяли вместо тях да бъдат тези неща измити и опростени чрез кръвта на Твоя Син. Изгонваме всякакви тези духове, връзваме духа на мамона, връзваме всякакви духове на чужди религии, които ще дойдат да влияят, да си правят реклама, да се явяват, да смущават съня ни. Покаяваме се за делата на собственика. Ако апартаментът е купен чрез насилие, чрез робство, чрез проституция, чрез нечисти пари, мутренски истории и всички тези неща, това не е за нас. Ние не сме го знаели, покаяваме се превентивно. И те молим да изпълниш целият простор, цялата стая или апартамент с твоето присъствие и обявяваме, че Исус Христос е Господ на това място. Да го изпълниш чрез Святия си Дух, да обитаваш тук, Господи, и твоите ангели да ни пазят от всички страни. В името на Исус, амин. Така, това беше за апартамента. Някой ще каже, Станимире, що се молиш за чужите грехове, когато всъщност ти не си ги извършил. Защото по Библията, когато видиш, че някой се грешава или е съгрешил, е добре да извършиш застъпническа молитва пред Бога, за да му прости. Защото той в безумието си върши тези грехове. Вярно, той не е от нашата кръвна линия, нали, да се водят на нас някакви наследствени проклятия, но аз съм забелязал, че така нещата са библейски. Така, продължаваме с доста сложната тема на гости и роднини.